Господа. Библията се казва, всеки, който призове Господното име, ще се спаси. Призови името на Исус Христос, изповядай греха, хвърлен, изоставен. Трябва да знаеш, той казва, никога, никога и никога, никога няма да те забравя. Така че сега е момент да се върнеш при Него. Върни се при Него. Аз знам, че има съпротива. Знам, че има съпротива вътре в сърцето. Знам, че има неща. Просто нямам време да ти обясня всичко. Покори се, почини се на Божия призив. Защото днеска те призовава, върни се обратно. Говори му с твои думи, с твоето уста му кажи. Нека да се чуе твоята молитва. Защото той протяга ръката си, за да те спаси. Протяга ръката си, за да отнеме от тебе вината. Вината, която те измъчва. Вината, която не ти дава сън. Вината, която ти причинява болка. Той понесе нашата вина и нашето наказание на кръста. Неговата кръв има сила да очисти твоята съвест. Твоята съвест да бъде очистена напълно, защото знаеш ли, ако не ти бъде очистена съвестта, не можеш да служиш ефективно. Нужна ти е чиста съвест, само кръвта на Исус. Посещаваше погребения и всеки път, като посещаваше погребение, мъртвия възкръсваше. И ако твоите надежди са мъртви, ще те възкреси. И то тази вечер. Възкреси сърцето ти. Дигни ръце към Господа. И поискай Господ да те възкреси, да ти даде нов живот. В името на Исус Господи, моля те, твоята любов и милост да бъде върху хората. Пораси ги със святата кръв. Пораси ги със святата кръв. Пораси ги със святата кръв. Измий грех. Същия, но да бъдете си, той е верен и праведен да ни прости греховете, да ни очисти, да ни очисти от греховете в името на Господа. Ръцете от тия хора, да си махнеш ръцете от умовете им, от сърцата им, от емоциите им, от душите им, от телата им, в името на Исус. Let my people go! Остави людите, остави людите ми да ми послушат, казва Господ. Остави людите ми да ми послушат, казва Господ. Фараоне, Господ, така пусти людите ми! Пусти людите ми! В името на Исус! Смъмреме този фараон! Смъмреме този фараон, който тормози Божия народ с нечовешки труд! Направите тукли! Вие сте да служите на Всемогъщия Бог! На Всемогъщия Бог. Вие не трябва да бъдете като... Аз те... Аз е ли... Свикай към Нека той е твоето помазание върху нас, Господи. Нека той е твоето помазание. Искай помазанието, защото помазанието е живота. Помазанието е Божията сила. Господи, помажи ни отново, Господи. Отвори ни повече като магарета. Но да служим свободно в името. В мощното и на Исус.
страната. Започнете. Кажи: отричам се, отричам се, отричам се в името на Исус от дявола. Отричам се от всеки завет с дявола в моите родове, в моите предшественици. Отричам се от всеки окултизъм, чародейство, клетви, от всяко идолопоклонство. Отричам се от наследствено проклятие по бащина и по майчина линия в името на Господа Исуса Христа. Отричам се от всяка болест в името на Исус Христа. И приемам Исус Христос за мой изцелител и за мой освободител. Господи Исусе, ако ти ме освободиш, наистина ще бъда свободен. Освободи ме сега. Сега. Аз бръзвам всяка сила на тъмнината в моя живот и в моето семейство и заповядвам: дяволе, в името на Исус, слушай внимателно, взимам властта, която имам, и ти заповядвам в мощното име на Исус Христос, Синът на живия Бог, вън от мен! Вън от душата ми, вън от емоциите ми, вън от ума ми, вън от семейството ми. Излез и не се връщай вече. Предавам себе си. Моето тяло е храм на Святия Дух, купено с кръвта на Исус. Божия Исус. Изцели ме! Спаси ме! Благослови ме! От проклятието, като стана проклет за мен. Проклет, като си на дърво. Благодаря ти, Боже, за благословението в името на Исус. И тази вечер на база на Христови кръст аз отхвърлям проклятието и приемам благословението. Аз и моя дом сме благословени. Ще служи на Господа. В името на Господ Исус Христос. Слава на Бога! Слава на Бога! Сега в името на Исус Христос аз се съгласявам с вас и към тия сини на тъмнината чрез всеки дух на болест вън от хората. Болестотворни духове вън от в името на Исус. Немощи вън от хората в името на Исус Христос. Всяка болест на гръбначния стълб е смъбрен и заповядам да напусне. Сколиоза, дископатия, каквото и да е на гръбначния стълб, вън в името на в врата и в главата, да напусне в името на Исус от Назарет. Анемия смъмрем, анемия смъмрем, болести на кръвта. Назарет, всяка болест на косите да напусне, всяка болест на ставите да напусне, в мощното име на Исуса Христа раздвижете кости и стави, заповядваме да напуснат всичките тези болести, които са свързани с косите и с ставите, остеопороза, вън от Христа, от Назарет, заповядваме на всяка болест, свързана с женските органи на жените, жените си сложат ръце на отробите, да напуснат вън в името на Исус. Проблеми с цикъла, смъмреме всеки проблем с цикъла в името на Исус. Всяка киста, миома или тумор да изсъкнат от корен, да не дадат плод до века
в мощното име на Исус Христос от Назарет, заповядваме да напуснат всичките тия духове, които са зад тях, всяка болест на сърцето, смъвреме и на кръвоносната система. И заповядваме името на Исус. Всяка инфекция в ушите смъвреме и заповядваме да напусне в името на Господ Исус Христос, излез вън, проблеми с равновесния център някой има. Заповядваме този дух на немощ да се махне от равновесния този тумор, да изсъхне, да се стопи и да не даде плод до века. Закон, който идва точно от мозъка, заповядваме да изчезне в името на Исуса Христа от Назарет. В името на Исус Христос от Назарет. Благодарим ти, Господи. Благодарим ти, Господи. Благодарим ти. Болести на очите. Слепота смъмреме. Немощи. Всякакви немощи и болести. Глаукома. Перде. В мощното име на Исус, вън от очите на хората. Късогледство, далекогледство, астигматизъм, далтонизъм, вън от хората в мощното име на Исуса Христа от Назарет. Господи, ние ти благодарим за Твоето действие. На някой му се изцелява гръбначен стълб, раздвижи се в кръста, тук в кръста. Господ изцелява гръбната, раздвижи се. Ако имаш проблем с ръката, заповядаме на ръцете да бъде изцелена в името на Исус Христос. Крака да бъдат изцелени, раздвижете краката в името на Исус, заповядаме да бъдат изцелени в мощното име на Исус Христос. Някой има проблем с дебелото черво. Дебелото черво, Господ в момента изцелява дебело черво, приеми изцелението си. В името на Исус смъвреме тази болест на дебелото черво. Сега да кажа рак на стомаха, не знам дали рак на стомаха, може да е язва на стомаха или не знам какво е точно, но нещо свързано с стомаха е. В името на Исус го смъмреме да се махне от твоя стомах. Ако е рак, го смъмреме да се махне. Ако е язва или гастрит, също го смъмреме да се махне в мощното име на Исус. Благодаря ти, Господи. Белодробни болести, белодробни болести. Тие, които имат белодробни болести, започнете да дишите дълбоко. В името на Исус заповядваме бронхит вън. Бронхит смъвреме, бронхит вън, бронхопневмония, да напусне в мощното име на Исус, астма, астма смъвреме в мощното име на Исус, туберкулоза, да се махнат от белите ви дробове, дишайте свободно, дишайте свободно, някой ще почувства като че ли огън минава през белите му дробове, огън, който минава през белите ти дробове, приеми изцеление в името на Исус, изцеление на гърлото, между другото, щитовидната жлеза, сложете си ръка на щитовидната жлеза. Дух на немощ и болест в щитовидната жлеза, ние те смъмреме в името на Исус. Немощ и болест в щитовидната жлеза, ние те смъмреме в името на Исуса Христа. И заповядваме на тази щитовидна жлеза да функционира нормално. Базете на болест вън. Ташимото ли, как беше думата, вън да напусне в името на Исуса Христа. Бъдете изцелени, бъдете изцелени, бъдете изцелени, бъдете изцелени. Дигнете ръка да си към Господа и приемайте изцеление. В мощното име на Исус Христос от Назарет. Благодарим ти, Господи, благодарим ти. Благодарим ти, защо? Защото преди 2000 години ти плати цената за нашето изцеление. И сега имаме законно право да бъдем здрави. Сега имаме законно право да бъдем здрави. Благодарим ти, Господи, за нашето изцеление. В мощното име на Исуса Христа от Назарет. Мощното име на Исус Христос от Назарет, служи ръка на болното място. Заповядаме на болестите вън от хората, вън от хората, вън от хората, вън от хората, вън, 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 вън. Приемете изцеление, приемете изцеление, приемете изцеление, приемете изцеление. Менингит, в името на Исус го смъвреме, в името на Исус го главоболие, главоболие. Главоболие, в името на Исус да бъде изцелен главоболието. Служете ръка на главата, ако имате главоболие. Безсъние смъмреме в мощното име на Исус. Безсъние смъмреме. Натрапчиви мисли да ви напуснат. В мощното име на Исус натрапчиви мисли да ви напуснат. Заповядваме да напуснат.
всеки дух, който работи в умът ви, в волята ви, в емоциите ви. Депресия, излез! Депресия, излез! Страх, напусни! Страх от болести, страх от смърт, да напусне. Страх от болести, страх от смърт, страх от бъдещето, страх от злото, страх от ада, страх от Бога, страх от дявола. Да се махнат от вас всякакви страхове. Страхове от кучета, от котки, от змии, от каквото и да е. Да се махне страх от тясно пространство, страх от змии. Всичко да се махне от вас в името на Господа Исуса Христа. Всички видове страхове, защото е писано, не сте приели дух на страх, а дух на сила, любов и самовладение. Благодарим ти, Господи, благодарим ти, Господи, благодарим ти, Господи, благодарим ти, Господи. Халелуя! Благодарим ти, Господи. Дигнете ръцете си и помолете Бог да ви изпълни със Святия си Дух сега. Изпълни ни, Господи, със Святия си Дух. Изпълни ни със Святия си Дух и ние ти отдаваме цялата слава и хвала. Трябва сме сигурни, че цялата слава и хвала отдаваме на Господ Исус Христос. Никой човек не е достоен да приема славата на Бога. Тя принадлежи изцяло на Бога. Цялата слава принадлежи на Бога. Господ казва, аз съм Господ и славата си няма да дам на друг. Раздвижете си вратовете, някои хора получават изцеление. Изцеление, че видиш, че си станал по-добре на някои хора, проблемът им е във врата. Раздвижи врата си в името на Исус, болката ще напусне. Благодарим ти, Господи Исусе. Благодарим ти, Господи Исусе. Междувременно, ако нещо е станало с тебе, ако чувстваш, че Господ те изцелява, ако чувстваш, че нещо става с тебе, излез напред да кажеш, да дадеш свидетелство за това, което Господ в момента върши в тебе. Благодарим. Ох, да се успокоя. Едното е, че докато седях преди малко, като се молиха, с първи път ми се случва точно тук, където знам, че ми е прищипано нещо. И като че ли огнени нещо и вярвам, че ме освобождава и продължава обаче. По-друго ме освободи Бог. О, Боже, аз... Ти го забрави? Не, те няколко неща стават и продължават, и продължават, и... Страха? Страха, да. А, дойде ми радост, това исках да кажа, слава. Радост, да. И почина да той на някакво... Една, като е докато се молеше преди малко за различни болести, просто на Исуса Христа. Алелуя, алелуя, алелуя. Господи, благодарим ти, Боже, благодарим ти. Слава на Бога. Някой друг има ли да каже нещо? Силна болка тук в окото. Слава на Господа, благодаря ти Боже, че ти бъдне болката и премахна причината. Слава да бъде на Господа. Бъди свободна. Халелуя. Слава на Бога. Кой друг ще го каже? Да, имах към врата шипове, които сега съм съвсем освободена и изобщо не е. Ама ти като падна, май се удари главата долу. И собствено леко ли сега? Удари главата долу. Слава Бога, Господи, и шипове за ние не ги знам. Почувствах топлина, освобождение, тук цялата горя. Гориш? Да. Ами, почувствам някаква топлина. Господи, освобождай, Господи, моля те. В името на Исус.
присъствието му е хубаво. Слава на Бога. Кажи какво става с тебе, брат. Му сходи бучка. Както Исус прокле смокиновото дърво, отгоре, ние проклинаме тая бучка отгоре да се стопи, да изсъхне и да не даде плод до века в името на Господ Исус Христос. И заповядаме на тая смърт да се махне от тебе. Исус, те молим за пълно освобождение и целение. И не спомреме тази сколиоза и заповяда да се махне от тях в името. Страхът си отиде. Благодаря ти, Господи. В името на Исус. Със оригламето си отиде. Слава на Бога. Виж какво да нека да бъде испански модул. Кога не можеш да клякаш? Изобщо не можеш да клякаш. Като дойде тук, не можеш да клякаш. Изобщо, дай ми болека. А я сега да видим какво можеш да правиш. Слава на Бога. Бога да благослови и тази немощ да се махне за винаги от тебе.
Завинаги. Бъди изцелена от болестта си. Това е силата на Святия Дух. Този дух на немощ в краката ти я ги раздвижи пак. Че в името на Исус, дух на немощ и болест, какво иска? За помазване. Ето тук вземи тези масла. Сестра, лежи малко на земята, защото Господ още работа върши с тебе, не е свършила. Кажи, сестра, какво става с тебе? Паркинсон. Да. Имаш още един човек. Всяка не може в своето тяло да се отмахне. Сега в момента обаче даваме свидетелства. Но тя е дошла вече. Паркинсона смъдреме, всяка болест и не може в нейното тяло да се махне от нея в името на Исуса Христа. Господи, нека твоята огън да се върне и напълно да я изцелиш. В името на Исус Христос от Назарет. Алелуя. Огромен шип в момента ми чувствам. Чете ръце и се молете за нея. В името на Исус заповядвам.
това са духове, които са причинявали болести към мен. Чувствам го. Това не е божествено. Нормално е да е дезъл дух или няколко. Искам да се махнат веднъж сред. Винаги. Я кажи да се махнат всичките и покани Исус в тебе. Вън от мен зло. Господи Исусе Христе, влей Твоя святи дух сега в мен и във всички дух присъстващи. Сега и завинаги. Да бъдем изцелени. Амин. Амин. И бъди изцелена от немощта си. Слава на Бога! Сега в момента само свидетелствам да искам да чуя. Какво стана? Аз искам да кажа, че на последно време се чувствах много на това.
бъде отделена от всяко чародейство. Главата ти. Живо. Искаме в чие име? В името на Исус. Ела, сестра, не бягай, бе. Стой тук, ела тук при мен. В името на Исус бъди напълно свободна. Напълно свободна. И епископът да се махне, и всяка болест в тебе да се махне, и в краката ти бъди напълно свободна. В името на Исус. Това е силата на Бога върху тебе. Всяка немощ вън! Така, в името на Исус, ти имаш нужда от освобождение, нали? Ти имаш нужда от освобождение, благодаря ти, Господи. Моля те всеки дух, който тормози тая жена, да я напусне в мощното име на Исуса Христа. Вън от нея, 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 вън от нея. Депресия. Пиеш лекарства. Бъди развързан от болестта си. Господи, да е. Умът ти да бъде изцелен в името на Исус. И дай мир. Алелуя. Благодаря ти, Господи. Сестро, при тебе се все повече и повече на земята започваш да спиш. Това е, някои не знаят защо е това нещо. Защото тя се потапя в реката на Святия Дух. И както Нееман се потопи 7 пъти в реката Йордан, докато напълно бъде изцелен, понякога някои хора имат нужда да се потопят повече пъти в реката на Бога, докато напълно бъде изцелен. Алелуя! Тя се потапя вече за пореден път. Там, където Божи дух е свобода. Какво става сега? Благодаря на Бога. Значи преди малко имах едно съмнение, че ми боли кръста. А по принцип съм болен. Имам лоба, такова петрине на лобалните такова прешлени. Имах едно съмнение, имах едни болки до преди малко до молитвата, докато дойдох до тук, сам ги нямам нищо. Няма ги болки. Слава на Бога. Слава на Бога. Господ да те избави, брат човек, да те благослови, да те избави, да те използва на Неговото дело. Знаеш ли, Бог иска да те използва тебе, има една дарба, се нарича дарба помагания. Помощно служение. Помощно служение.
Ако искаш да служиш на Бога, Бог ще използва в помощ на служение. Благодаря ти, Господи. Алелуя. Добре. Слава на Бога. Какво имаш? Свидетелство имаш, кажи. Умирах от болки в жлъчката в началото, сега няма. Я служи на кара твоята жлъчка. Къде е там ли е жлъчката? Аз не знам къде се намира жлъчката. Аз мислих, че от другата страна. В името на Исус смъбряме това. Всяка нещо в жлъчката, всяка болен за жлъчката. Нека мъжът да дойде тук, да не изпусне жената ни. Съпруга да е тук. В името на Исус всяка болест и немощ в жлъчката и изобщо в нейното тяло, тя има нужда малко от това да се потопи също. Слава на Бога. Ала, какво става с теб? Оперирани съм от рак на гърдата и тази вечер получих увереност, че получих своето си чудо. Благодаря на Бог за това. Аз вярвам, че съм изцелена. Слава на Бога. Къде беше това нещо? И има ли някакви разсейки? Имаше ли? Не. Няма разсейки. Аз служи ръка там. В името на Исус заповядаме на този дух на рак да те напусне завинаги и всеки корен или клетка ракови да умрат и да не дадат повече плод до века в името на Исуса Христа. Ти изцелена завинаги от рака. В името на Исус. Амин. Изцелена със слава на Бога. Алелуя. Добре? Кажи. Ами тук с... А, ви искате за молитва вече. Имам и... И аз ги имам тия топ. Шипове. Значи това са наследствени неща, нали? Наследствено проклятие се нарича това нещо. Освен това и топки по тялото, маслите, топки. Тялата е тваната и след това ще ви кажа какво ще направим. Ще се молим за всеки един, който иска да се молим за него, аз ще ви покажа как. Дайте си вашата ръка. И ти ли имаш такива? В името на Исус ние смъмряме и разрушаваме това наследствено проклятие чрез кръвта на Исуса Христа и смъмряме всеки наследствен дух на болест и немощ, който причинява тези топки, маслени образования, каквито и да е било други образования, заповядаме се махне от вас, нека да се стопят, да се стопят в името на Исус, да изчезват от телата ви, в името на Исуса Христа, в името на Исуса Христа. Бъдете изцелени, бъдете изцелени, бъдете изцелени, бъдете изцелени, бъдете изцелени, бъдете изцелени. Какво става? Какво става? Мога ли? Ето го. Ето и Сиза, диши, диши долу. Върн, върн, върн. Стана нещо, Господ изцели ме, брат. Господ изцели ме, брат. Слава, слава, слава. Я се разбежи сега. Слава. Я се разбежи. Какво нещо болеше ли те? Имаш ли нещо, което да направиш? Какво? Я почини да ги дигаш. Давай, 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 Господи, сега те изцелява в момента. Аз ги смъдрям ти израсъци, че се махнат завинаги в името на Исус. Върват от него. Да се ступят. Я тича и нататък да видим с израсъците, как се тича. А? Кво стана, брат? Няма да се не постава. Кво стана с израсъци? Стопите ли се, брат? Колко е добър нашия Господ? Върваме ли ти на това, Исус? Върваме ли? И сега всички не искаш па съвсем перфектен да станеш. Тук ли към малко би изтръпнал? Нека да отдадем слава. Абе, какво стана с израсъци? Стопите си! Слава на Бога! Ама ти усети силата на Бога, а? Алелуя! Господ е докоснет и цели. Сега му дай ме славата. И всеки път да вземете да напишете по едно свидетелство да прославяме Господа. За да се види, че Господ днеска върши чудеса. Амин! Какво става? Не можеш ли да е моето уче? Я ме погледни в уче. Не гледай микрофона. Я по-добре, я кажи нещо. Кажи мама. Мама, кажи мама.
В името на Исус Христос искаме, Господи, чудото, следващия път като дойда, това да те да говори. Следващия път като дойда, това да те да дойда да слушате и да говори. В името на Исус искам да говори. Чакай да го помазвам. В името на Исус го помазвам. Няма страшно моето момче. Ти ще проговариш ли ми? Алелия! Слава Богу! Така, добре, приятели, ти искаш да кажеш и това е последно. Първо да кажа за спущение, след път за Роси. Ами, дишам много спокойно. Така, наистина спокойно. Знам, че Бог ще ме възстановява от те поражения, но прилив на много любов и радост и благодарност. Молите да бъде запазен от това. Бог да ме запази. Значи, за да се запазиме хора, трябва да се хванем за Божието Слово, за молитвата и за Светлия Дух. И да не се връщате в греховете. Изхвърлете ги греховете. Значи дявола ви работи чрез греха. Оставете ги греховете. Това е. Значи това, което вярвам, че имаше ти, беше емоционално разстройство. Това ли е? Да. Обаче Господ превързва сърце съкрушението. Емоционалното разстройство. Но имаш нужда и аз искам да ви поканя, между другото, Николина, Нина е тука, ето я Нина, тя има в себе си такива картички, като визитни картички, с адреса в интернет, където имаме всеки четвъртък богослужение. Значи, който няма църква, който няма откъде да се храни духовно, заповядайте на тия богослужения и слушайте Божието Слово. Хора получават изцеление и освобождение. В началото на службата имахме свидетелство тук. По интернет, като слушат Словото. Защото Господ изпраща Словото си, изцелява и освобождава от ямите, в които лежат хората. Така, сега искам да преминем към следващата фаза. Ще изпеем една песен и след това... Тази вечер Бог ми, вярвам, че Бог ми показа едно нещо. Няма парадирам с това, но вярвам, че Бог ми показа едно нещо. Ще направим нещо, че имам нужда от няколко брата тук, да дойдат при мене. И всеки, който иска молитва с полагане на ръка, то ще бъде главно полагане на ръка. Ето от оная страна ще се нареждате в редичка, ще минавате и просто... Ще ви полагам ръка и вие ще вярвате в момента, в който ви се полага ръката, че Господ ще ви докосне. Разбирате ли? И ще има хора, ще получат чудо по този начин. Не с дълга молитва, само едно полагане на ръка, но то е достатъчно. За теб ти е достатъчно да бръкнеш в контакта, за да те раздруса, нали? Не дай ви да го правите, обаче тук ще бръкнете в контакта на Бога. Така че, лъчи ти си тук. Добре. Така че от другата страна, моля ви, от другата страна се наредете, оттам се наредете един войник. Сега ще се... Господа, Библията се казва, всеки, който призове Господното име, ще се спаси. Призови името на Исус Христос, изповядай греха, хвърлен, изоставен. Трябва да знаеш, той казва, никога няма да те оставя. И никога няма да те забравя. Така че сега е момент да се върнеш при Него. Върни се при Него. Аз знам, че има съпротива. Знам, че има съпротива вътре в сърцето. Знам, че има неща. Просто нямам време да ти обясня всичко. Покори се, почини се на Божият призив. Защото Господ днеска те призовава, върни се обратно. Говори му с твои думи, с твоето уста му кажи. Помоли се, нека да се чуе твоята молитва. Защото Той протяга ръката си, за да те спаси. Протяга ръката си, за да отнеме от тебе вината. Вината, която те измъчва. Вината, която не ти дава сън. Вината, която ти причинява болка. Той понесе нашата вина и нашето наказание на кръста. Неговата кръв има сила да очисти твоята съвест. Твоята съвест да бъде очистена напълно, защото знаеш ли,
Ако не ти бъде очистена съвестта, не можеш да служиш ефективно на Бога. Нужда ти е чиста съвест. Само кръвта на Исус може да очисти съвестта ти. Изповядай се, отхвърли го и започни днес нов живот. Днес започни нов живот. Бог иска да ти даде ново начало. Ново начало. Той е Господ на Възкресението. Той взима... Вижте, Той посещаваше погребения. И всеки път, като посещаваше погребение, изваждаше от погребението мъртвия жив. Мъртвия възкръсваше. И ако твоите надежди са мъртви, ако ти самия се чувстваш мъртъв човек, Господ ще те възкреси. И то тази вечер ще възкреси сърцето ти. Дигни ръце към Господа и поискай Господ да те възкреси, да ти даде нов живот. В името на Исус, Господи, моля Твоята любов и милост да бъде върху хората. Пораси ги със святата кръв. Пораси ги със святата кръв. Покри ги със святата кръв. Измий греховете, измий съвестите, измий сърцата, измий емоциите, измий ги напълно, Господи, със святата кръв. Ние призоваваме Твоето име, призоваваме Твоята кръв на това място. Нито един да не си отиде същия, но да бъдат променени към добро в името на Исус. Очиствай, очиствай, очиствай. Ако изповядваме греховете си, Той е верен и праведен да ни прости греховете, да ни очисти, да ни очисти от всяка неправда, да ни очисти от всяка неправда в името на Господа Исуса Христа. Дяволе, аз ти заповядвам да си махнеш ръцете от тия хора, да си махнеш ръцете от умовете им, от сърцата им, от емоциите им, от душите им, от телата им, в името на Исус. Let my people go! Остави людите ми да ми послужат в името на Исус. Остави людите ми да ми послужат, казва Господ. Остави людите ми да ми послужат, казва Господ. Фараоне, Господ, така казва Господ, пусни людите ми! Пусни людите ми! Пусни людите ми! В името на Исус. Смъмреме този фараон. Смъмреме този фараон, който тормози Божия народ с нечовешки труд. Да правят тухли. Вие не сте да правите тухли. Вие сте да служите на Всемогъщия Бог. Вие не сте да бъдете слуги на фараона. Вие сте слуги на Всемогъщия Бог. Вие не трябва да бъдете като Самсон, който мелеше и като магаре. Сляп, вързан и остриган. А сте да бъдете помазани. Помазани. Извикайте към Бога. Извикайте към Бога да ви помажа със Святия си Дух. Защото където е Господният Дух, там е свобода. Нека Той е Твоето помазание върху нас, Господи. Нека Той е Твоето помазание. Искай помазанието. Защото помазанието е живота. Помазанието е Божията сила. Помазанието е Божието присъствие. Помажи ни отново, Господи. Помажи ни отново, Господи. Отвори очите ни да виждаме. И те моля да не бъдем повече като магарета. Но да служим свободно в името на Исус. В мощното име на Исус Христос. Сега идва момент, в който да започнете да конфронтирате силите на тъмнината. Започнете. Кажи, отричам се, отричам се, отричам се в името на Исус от дявола. Отричам се от всеки завет с дявола в моите родове, в моите предшественици. Отричам се от всеки окултизъм, чародейство, клетви, от всяко идолопоклонство. Отричам се от наследствено проклятие по бащина и по майчина линия в името на Господа Исуса Христа. Отричам се от всяка болест и немощ в името на Исус. Кажи болестите си и немощите си в името на Исуса Христа. Кажи ги. Отречи се от тях. И приемам Исус Христос за мой Господ, за мой изцелител и за мой освободител. Господи Исусе, ако Ти ме освободиш, наистина ще бъда свободен. Освободи ме сега. Освободи моя дом. Сега, аз връзвам всяка сила на тъмнината в моя живот и в моето семейство и заповядвам, дяволе,
В името на Исус. Слушай внимателно. Взимам властта, която имам. Заставам срещу тебе. И ти заповядвам. В мощното име на Исус Христос. Синът на живия Бог. Вън от мен. Вън от тялото ми. Вън от душата ми. Вън от емоциите ми. Вън от ума ми. Вън от семейството ми. Излез. И не се връщай вече. Предавам себе си. Предавам дома си. В ръцете на Всемогъщия Бог. В името на Исус. Моето тяло е храм на Святия Дух. Купено с кръвта на Исус. Боже, изпълни храма си със Святия Дух. Изцели ме, освободи ме, спаси ме, благослови ме. Аз ти благодаря, че Христос ме изкупи от проклятието, като стана проклет за мен. Проклет, който виси на дърво. За да може благословението на Авраам да дойде върху мен чрез вяра в Христа Исуса. Благодаря ти, Боже, за благословението в името на Исус. И тази вечер, на база на Твоето Слово, на база на Христовия кръст, аз отхвърлям проклятието и приемам благословението в мощното име на Исус Христос. Аз и моя дом сме благословени. Аз и моя дом ще служим на Господа. Аз и моя дом ще служим на Господа. Аз и моя дом ще служим на Господа. В името на Господ Исус Христос. Халелуя! Дигнете ръце и извигайте към Господа. Слава, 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 халелуя! Слава, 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 слава! Слава на Бога, слава на Бога! Сега в името на Исус Христос аз се съгласявам с вас и конфронтирам тия сили на тъмнината чрез кръвта на Исуса, чрез името на Исуса, чрез силата на Святия Дух и заповядвам на всеки нечист дух, всеки дух на болест, вън от хората в името на Исус. Болестотворни духове, вън от в името на Исус. Немощи вън от хората в името на Исус Христос. Всяка болест на гръбначния стълб е смъбрен и заповядвам да напусне сколиоза, дископатия, каквото и да е на гръбначния стълб, вън от името на Господа Исуса Христа, болести и болки във врата и в главата, да напуснем в името на Исус от Назарет. Анемия смъмрем, анемия смъмрем, болести на кръвта, левкемия и анемия смъмрем ги и заповядвам да напуснат в мощното име на Исус Христос от Назарет. Всяка болест на косите да напусне, всяка болест на ставите да напусне в мощното име на Исуса Христа, раздвижете кости и стави. Заповядваме да напуснат всичките тези болести, които са свързани с косите и с ставите, остеопороза, вън от хората в името на Исуса Христа от Назарет. Заповядваме на всяка болест, свързана с женските органи на жените, жените си сложат ръце на отробите, да напуснат вън в името на Исус. Проблеми с цикъла, смъмреме всеки проблем с цикъла в името на Исус. Всяка киста, миома или тумор да изсъкнат от корен, да не дадат плод до века в мощното име на Исус Христос от Назарет. Заповядваме да напуснат всички тия духове, които са зад тях, всяка болест на сърцето, смъмреме и на кръвоносната система. И заповядваме да напуснат в името на Исуса Христа. Болести на ушите, сложете ръце на ушите, в името на Исус заповядваме глухота да напусне, вън в името на Исус. Всяко възпаление и инфекция в ушите смъбраме и заповядваме да напусне в името на Господ Исус Христос, излез вън, проблеми с равновесния център някой има. Заповядваме тоя дух на немощ да се махне от равновесния ти център в мощното име на Исус Христос. Бучка в гърдата смъбрам да се стопи, бучка в гърдата да се стопи в името на Господа Исуса Христа. Някой има нещо в главата си, някакъв израсте като тумор, нещо такова. В името на Исус го проклинаме този тумор да изсъхне, да се стопи и да не даде плод до века. Да не даде плод до века. Някой има проблем с окото, който идва точно от мозъка. Нещо е станало там, това нещо заповядваме да изчезне в името на Исуса Христа от Назарет. В името на Исус Христос от Назарет, благодарим ти, Господи. Благодарим ти, Господи. Благодарим ти. Болести на очите.
слепота с мъмреме, немощи, всякакви немощи и болести, глаукома, перде, в мощното име на Исус, вън от очите на хората, късогледство, далекогледство, астигматизъм, далтонизъм, вън от хората в мощното име на Исуса Христа от Назарет. Господи, ние ти благодарим за Твоето действие. На някой му се изцелява гръбначен стълб, раздвижи се в кръста, тук в кръста. Господ изцелява гръбнака, раздвижи се. Ако имаш проблем с ръката, заповядаме на ръцете да бъдат изцелени. Раздвижете ги ръцете и рамената в името на Исус Христос. Крака да бъдат изцелени, раздвижете краката в името на Исус. Заповядаме да бъдат изцелени в мощното име на Исус Христос. Някой има проблем с дебелото черво. Дебелото черво. Господ в момента изцелява дебело черво. Приеми изцелението си. В името на Исус смъгреме тази болест на дебелото черво. Сега да кажа рак на стомаха. Не знам дали е рак на стомаха. Може да е язва на стомаха или не знам какво е точно, но нещо свързано с стомаха е. В името на Исус го смъгреме да се махне от твоя стомах. Ако е рак, го смъгреме да се махне. Ако е язва или гастрит, също го смъгреме да се махне. В мощното име на Исус Христос от Назарет. Благодаря ти, Господи. Белодробни болести, Тие, които имат белодробни болести, започнете да дишате дълбоко. Дишайте дълбоко в името на Исус. Заповядваме бронхит вън. Бронхит смъгреме, бронхит вън. Бронхопневмония. Да напуснем в мощното име на Исус. Астма. Астма смъгреме в мощното име на Исус. Туберкулоза. Да се махнат от белите ви дробове. Дишайте свободно, дишайте свободно. Някой ще почувства като че ли огън минава през белите му дробове. Огън, който минава през белите ти дробове. Приеми изцеление в името на Исус. Изцеление на гърлото, между другото. Щитовидната жлеза, Сложете си ръка на щитовидната жлеза. Дух на немощ и болест в щитовидната жлеза, ние те смъмреме в името на Исус. Немощ и болест в щитовидната жлеза, ние те смъмреме в името на Исуса Христа. И заповядаме на тази щитовидна жлеза да функционира нормално. Базете на болест вън. Ташимото ли, как беше думата, вън да напусне в името на Исуса Христа. Бъдете изцелени. Дигнете ръка да си към Господа и приемайте изцеление. В мощното име на Исус Христос от Назарет. Благодарим ти, Господи, Благодарим ти, защо? Защото преди 2000 години ти плати цената за нашето изцеление. И сега имаме законно право да бъдем здрави. Благодарим ти, Господи, за нашето изцеление. В мощното име на Исуса. Христа от Назарет. Мощното име на Исус Христос от Назарет. Служи ръка на болното място. Заповядаме на болестите вън от хората. Вън от хората. Приемете изцеление. Менингит. В името на Исус го смъдреме. Главоболие. В името на Исус да бъде изцелен главоболието. Сложете ръка на главата, ако имате главоболие. Безсъние смъмреме в мощното име на Исус. Натрапчиви мисли да ви напуснат. В мощното име на Исус натрапчиви мисли да ви напуснат. Заповядваме да напуснат всеки дух, който работи в умът ви, в волята ви, в емоциите ви. Депресия излез. Страх напусни. Страх от болести. Страх от смърт да напусне. Страх от болести. Страх от смърт. Страх от бъдещето. Страх от злото. Страх от ада. Страх от Бога. Страх от дявола. Да се махнат от вас всякакви страхове. Страхове от кучета, от котки, от змии, от каквото и да е, да се махне, страх от тясно пространство, страх от змии, всичко да се махне от вас в името на Господа Исуса Христа. Всички видове страхове, защото е писано, не сте приели дух на страх, а дух на сила, любов и самовладение. Благодарим ти, Господи. Халелуя! Благодаря ти, Господи. Дигнете ръцете си и помолете Бог да ви изпълни със святия си дух сега. Изпълни ни, Господи, със святия си дух. Изпълни ни със святия си дух и ние ти отдаваме цялата слава и хвала. Трябва сме сигурни, че цялата слава и хвала отдаваме на Господ Исус Христос. Никой човек не е достоен да приеме славата на Бога. Тя принадлежи изцяло на Бога.
цялата слава принадлежи на Бога. Господ казва: аз съм Господ и славата си няма да дам на друг. Раздвижете си вратовете, някои хора получават изцеление. Изцеление, че видиш, че си станал по-добре, на някои хора проблемът им е във врата. Раздвижи врата си в името на Исус. Болката ще напусне. Благодарим ти, Господи Исусе. Благодарим ти, Господи Исусе. Междувременно, ако нещо е станало с тебе, ако чувстваш, че Господ те изцелява, ако чувстваш, че нещо става с тебе, излез напред да кажеш, да дадеш свидетелство за това, което Господ в момента върши в тебе. Ела да видим какво става с тебе. Ами много неща. Значи, да се успокоя. Едното е, че докато седях преди малко, като се молиха, с първи път ми се случва точно тук, където знам, че ми е прищипано нещо. И като че ли огнени пръщчета, много деликатно, финно, ама така, абе като хирург, не знам как да го кажа, хоп, едно много горещо и вярвам, че ме освобождава и продължава обаче. По-друго ме освободи Бог. О, Боже, аз... Ти го забрави? Не, те няколко неща стават и продължават и продължават и... Страха? Страха, да. Дойде ми радост, това исках да кажа, слава на Господа. Аз виждам, че дойде радост. Радост? И почна Бог, той на няколко пъти идва така със Святия Дух, така една като енергия силна, като ток по краката, ама стига само до тук. В смисъл, искам цяло да го моля Бог. Айде цялото ли към Исус. Слава на Бог. Алелуя. И си коза. Докато се молеше преди малко за различни болести, просто почувствах една много силна слабост, така като немощ, и после изведнъж просто се почувствах много по-добре и вярвам, че нещо се изцелило, понеже аз имам и хепатит С и епилепсия вследствие на наркотиците и просто вярвам, че си отишло нещо. Чакай, застани тук пред нас, за да сочете ръце към нея. В името на Исус конфронтираме всички тия духове, свързани с drug addiction, валотния, епилепсия, валотния, всичките тези, а само че тук ще ми трябва някой брат, Ники, ако може. Да. В името на Исуса Христа, да бъдеш напълно освободена. Слава на Бога. Някой друг има ли да каже нещо? Нещо, което Господ върши в тебе. Бог те благослови. Бъди свободна. Слава на Господа, дойдох с силна болка тук в окото. Слава на Господа, благодаря ти Боже, че ти бъдне болката и премахна причината. Слава да бъде на Господа. Бъди свободна. Халилюя. Слава на Бога. Кой друг ще дойде да каже? Ти още нещо се сетя. Ще ми дойде да го кажа. Да, имах тук в врата шипове, които сега съм съвсем освободена и изобщо не е. Ама ти като падна, май ще удари главата долу. Изобщо не е ли сега? Удари си главата и шиповете си отидоха. Слава на Бога, Бог те благослови и шипове за винаги да се махнат от тебе. Алелуя, благодаря ти, Господ. Връщаните. Чувствах топлина, освобождение, тук цялата горя. Гориш? Да. Ами, почувствам някаква топлина. Господи, освобождай, Господи, моля те. В името на Исус. Освободи ли. Изцелява сърцето ти си срещи. Ние не би ли сложила ръка, че да не слагам аз? В името на Исус. Огрените да не върваме. В името на Исус. Хубаво е, нали? Благодарим на Бога, присъствието му е хубаво. Слава на Бога. Кажи какво става с тебе, брат? Не му освободи бучка. Бучка? Да. Къде? Не му освободи. Ама тя изчезна ли бучка? Тя ламала.